Заклевам се като премиер. Първия ден в Народното събрание. Дигам ръката, щастлив, народът ни е избрал. 4 месеца след като сме излезли на терена, толкова му е писнало от Борисов в този момент, че викат, те нямат опит в политиката, ама са млади да ги изберем. В деня, в който ме избраха, слизам аз от трибуната на Народното събрание и идва шефа на НСО. И каза, господин Петков, честито, че станахте премиер, това ви е охраната. В тази охрана разбирам, че има 2 човека, които главната им роля не е да ме охраняват, а да ме следят. И ми подсказват едни приятели, на които имам доверие, тези трябва да бъдат сменени. И аз отивам при шефа на НСО и казвам, господин генерал, той е генерал, може ли тези 2 да бъдат сменени с някои други? Той казва, не може. Към как така не може? Аз току-що съм избран като премиер. Ако може, до утре да бъдат сменени. Той казва, няма да бъдат сменени. И аз казвам, и тогава ви искам оставката утре. И той казва, не мога да ми я вземете. Това беше първият досък до така наречената перманентна власт.